Хората разправят, че на 50 животът е преминал, но всъщност най-красивите моменти те първо предстоят. Изживей ги пълноценно. Не позволявай на болката в ставите да те спира. Диклак гел е моят доказал се и достъпен партньор в битката с болката при артроза и ревматизъм. Диклак 5% гел съдържа не един, не два, а 5% диклофенак. Максимална концентрация, която фокусира действието си директно върху източника на болка. Живей пълноценно. Избери Диклак гел. Вземи Диклак Макс гел в икономична опаковка от 100 грама. Спестявате и получавате 100% повече гел. Лекарствени продукти за възрастни. Преди употреба прочетете листовката.